Здравейте хора, ще играем в Майнкрафт, ще ви кажа няколко команди. Така, първата команда, която ще ви покажа, тя е именно... Малко прекъсване, ето ни отново. Няма нищо. Първата команда, която ще ви покажа, тя е именно GIF команда. Първо започваме с наклонна черта. Ето тази. Пишете такова нещо, добре как се казва. Нещо от тези думи са или А. И С няма теле или ваш. Сега хора, нека продължим. Така, малко съм представнича, защото бе глада. Така, като ви пише долу името, значи става с името ви. Като ви пише горе името в скоби и в запетайки, значи с името не става. Трябва някой от тях. Чухте ли? Така че аз при мен става с името, така че аз си го напиша. Името Стив и пишете команд блок. Но чуйте, трябва да следвате и как го пише тук, защото има и долна черта. Това примерно да пиша така без долна черта няма да ми го даде. Вижте, защото не излиза и няма да ми го даде. Като не излиза, значи няма да ти го даде. Пишете дънчета блок. Това ви дава команд блок. Ето, сега. Втора команда, именно ефект. Пишете ефект. Вашето име. И сега каквото искате. Научих едно нещо много наскоро, което след малко ще ви покажа. Сега като напишете ефект, примерно Jump Boost. Jump Boost. Jump Boost. Така като го направите раздалечено и колкото искате време, така че това ви е секунди. Компютър 255. Това ви е силата. Колко да си сега на пратка. Ако напишем някое друго число от 255, няма да стане толкова много Jump Boost. Трябва да е задължително 255. Следва. Облак! Така. Сега ще ви покажа Game Mode. Наклонна черта Game Mode. Тук имате какъвто Game Mode искате. Примерно на Survival Mode. И като го направите различен тук виждате на кой да го дадете. Чакай да го махна без да искам.
Сега примерно напиша survival mode. Е, тук, на който искате му да дадете, но ако искате на себе си, е така, просто без различено и ти ви дава на себе си. И ако искате много сърце, пишете ефект. Какво завърши? Ефект Стив. Не, фото вие име си направите. Пишете Headboost. Не знам да пиша. Boost. Пишете време. Пишете и сек. И такова. И сила. И сега вижте колко много сърца. Като не може да си ги регенерирате, просто написвате го пак. И трябва да сложите Regeneration. Значи пишете нахорна черта, ефект, Steve Regeneration, секунди и време. Време и сила. И така ще ви ги заради максимално бързо. Сега пък трети. Бързо. Добре. Без просто. Малко направим. Ако искате да крайнете ефект, пишете просто ефект. Пишете вашето име. Пишете клер. Просто клер с ефекти. Няма. И сега ще ви покажа няколко други команди. Които не някакво са. Time set. Time set. Тук вече може да си дадете това е въпреки поставя един долу постоянно за един туториал. Трябва да го намерите в YouTube. Не знам този туториал. Ще го оставя в чата. Вижте в чата и там би трябвало да ви излезе. Там ще ви покажат 18 лесни команди. Там ще научите доста по-добре от мене. И мисля, че това е Game Time. Какво? Day. Day, no. Знаете малко, че ще... С малко се връщаме, че брат ми ме изплаши. И това ми се... Дай... Нула. Това не го слушайте. Брат ми ме копира нарочно. Това мисля, ако напиша сега. Дай, ако напиша нула, ще стане ден. Да. Стига, не бе. Добре. Не го слушайте. Дай. 215, 46. 215, 46. Така. Пишеме 215, 46.
стане. Мистер! Ето ни това. Сморих се. Така. Няма че. Ето ни. Так, да ви подобава. Така. Тук има всеки неща. Fire damage, fall damage, drowning нещо. О! Тук има... Да, това ви кажа. Това означава да махнете и да ги намерите true, да го сложите. Така че true. Ако искате да махнете keeping inventory, пишете false. И имате keeping inventory. Не може да съм бил. Така че... Облисоко така че... Ще се... Да, и ще ви покажа командата kill. Ето, има команда, хочу просто има. Нали логично да се разлучават неща? Това може логично да се разлучават неща. Това малко логично. Няма да... Така, нищо. Сега, ако тръгнем по... Добре! Аз да ви казвам другата команда има kill. Може да напишете Steve. Може да към себе си, но ако напишете, така напишете такава черта е скоба type равно Minecraft пишете и пишете какво искате да убиете. Примерно какво да убиете. Примерно пай, кайде. И затваряте скобата. И се убива всичките паяци на близо. Ето нещо. Би всичките паяци на близо. Сега ще ви покажа и да крави и такива неща. Каквото искате може да убиете така. Каквото искате. Това е едно нещо. Така, сега наслагахме някакво крави, пишеме... Трябва да си напишете факт. Слагаме крава и любима кравите, ето. Храна. Ето, 22 храна и 12 коша. Това не е ли добре? Мисля, че е прекалено добре. Така че, може някой път да направя с моя брат Ангел оцеляване на Майнкрафт.
Но да знаете, може и да нервира и да лепи. Така че... няколко поредица и покажи как да играете с приятели. То не от това Майнкрафт, а от фалшивата буквално. И от фалшивата Майнкрафт да играете с приятели. То безплатно, то нищо не трябва да играете с приятели. Абсолютно. Абсолютно. Има искам да кинем. Само да кинем. Це. Сега ще килна овцете. Да знаете, скобата не трябва да е разрешена, защото ако е раздалечена, няма да стане. Как да напишем type равно Minecraft. Двете точки и скобата, да. Така. Ето както видяхте. Мисля това да от мене и от мене. Чао, чао!